Собствениците на аптеки, фармацевтите алармират, че ако не бъдат предприети промени в този проект, който е качен по наредба номер 4 от Министерството на здравеопазването, ще прекратят договора си с Касата. Ако в по-големите градове аптеките могат да си позволят да спрат работа с каса, то в малките градове това означава, че ние ще трябва да затворим обектите. Че за 500 рецепти повече ние сме получили 50 лева, а казано на прост език, това означава, че аптеката 8 дни в месеца работи безплатно за касата. На 3 юли аптеките в град Ямбол няма да обслужват граждани за 2 часа, между 2 и 4 часа, във връзка с изменението на наредба 4. Това е нашата протестна нота. Какви са проблемите, с които в момента се сблъскват фармацевтите? Прочетохме, че има проект да се въведе лекарствата по здравна каса да бъдат изписани всички в една рецепта, независимо от това дали са обявени за 100% реимбурсирани от касата или частично, като цялата рецепта да бъде с една такса, която към момента е 5 лева за рецепти без протокол. Ако лекарствата са по протокол, таксата е 6 лева. Тази такса е с ДДС и реално 20% отиват за държавата и след това допълнително трябва да си платим данъците, така че около 30% от таксата пада като приход за аптеката, което реално ще бъде крайно нерентабилно за съществуването на аптеката и работата с здравна каса, защото има пациенти, и то не малка част, които получават по над 10 лекарства или 10, 8, 10, като даден вид лекарство са по 2-3 опаковки могат да бъдат. Може да изсипем 15 опаковки за една символична цена, която няма да можем да покрием разходите по поддръжка на хората, които трябва да извършат тази услуга, те са квалифициран персонал. Как всъщност ще се отрази това на пациентите? Ами на пациентите, в случай, че аптеки се откажат да обслужват рецепти по здравна каса, заради това, че няма как да си покриват разходите, ще се намалят броя на аптеките, може да бъде по-отдалечено за тях мястото, където могат да се получат лекарствата. В по-големите градове може би по-малко ще се усети, но в по-малките населени места, където и общия брой на населението не е много голям, ако аптеката се откаже, тъй като по-малко хора, по-малко рецепти, по-малко приход, тогава може да се наложи и да ходи до друго населено място. Да, това е другия въпрос. Заплашени ли са някои фармацевти от фалит и защо? Ами, със сигурност. Просто не мисля, че има някакъв бранш в България, който за извършване на дадена услуга от квалифициран персонал да получава цена 5 лева. И искам да допълня също, че около 70% от лекарствата водят 100% реимбурсирани. Това са лекарства, за които аптеката няма право на надбавка. Другото, което е като момент, ако се обединят лекарствата в една рецепта, проектът е такъв, че ако дадена аптека няма всичките изписани лекарства, пациентът ще може да ги изпише, да ги изпълни в друга аптека в рамките на 2 дни, което пак е малко, може да се коментира този срок доколко е достатъчен, но и самата такса как ще се разпределя между аптеките. Процентно на стойността на лекарствата или просто на 2. Просто е смешно и обидно, ако се говори за тази цена от 5 лева.